Mesec maj i naj, najkrasivi ще сме знай. Нощта всички ще празнуваме, 12-ти клас завършваме. Май, вече тук е месец май и най, най-красиви ще сме знай. Нощта ще празнуваме, 12-ти клас завършваме. Хайде с нас да броиме чашите, нека вдигнем само нас, нека чуя давайте. Едно и две, аз започвам 5 и 6, и довършвай цяла нощ, до 12 ще броим. Се променим от днес, ще запазим спомени от този бал и дните ни. Хайде с нас да броиме чашите, нека вдигнем само нас, нека чуя давайте. Едно и две, аз започвам 5 и 6, и довършвай цяла нощ, до 12 ще броим.